15 minute și se duce în trip. Ne, cu ea chiar, Leo, căci-mi cu ea chiar astăzi genie. Ne zdam cu ea chiar. Ne, ne mogă de dișe pe tine, zbirești? Аз какъв ден съм избрал, дето да не мога да дишам. Добре, ти ще проявиш ли малко проклето съчувствие по дяволите? Откъде да знам ти дали понеделник ще успееш за фитнеса? Не, аз дори можах да хвана предишния си психоаналитик по телефона на тях хични и пукам. А добре, ако ти си толкова зет, изчезвай. Аз не те искам на моята сватба. Ще седиш там, ще правиш физиономия. Ти винаги си ги прави. Щом си ги правил на твоята сватба, ще ги правиш и на моята. Лео, извинявай. Извинявай, мил мой брат, че... Извинявай, беше прав. Лео беше прав, 10 часа е прекалено рано, трябваше да изчакаме поне до 11. И ми се да мога да закуся, защо? Къде да дойде? Макдоналдс? Да закусим? А? Добре ли? Да. Идвам, Лео. Идвам. Идвам, Лео. Идвам. I see trees of green, red roses too. I see them grow, and I think to myself, what a wonderful world. Два дни диария. Трябваше да направим за страховка сватбено пътешествие. Не забравяй да върнеш часовника с един час назад. Не ми трябва тяхното време. Има ли писма за мен? Джени, ти живееш тук от 3 дни. Какви писма искаш да има за теб? Ай, ти сега ли ще си четеш писмата? Сега, да. На... Йоно сой маринера. Йоно сой маринера. Да, съй капитан, съй капитан. Ти колко чаши вино изпиш на поле? Две. Колко? Четири. Седем. Шест. И две на летището? Осем. Осем, но не са седем, а? Джени, ти си пияна. Джордж, знаеш, че не мога да летя. Помоли се да ми държиш ръката. Ти отказа. Вместо това пи вино. Не, аз ти държах ръката и докато я държах, ти изпи и моето вино. Джордж, ти си ядосан, защото ти изявам твърдите като камък и ядки. Твоето парче дъвка и преди теб прочето с писание Таймс. И преди теб научих какво пише в Хора и събития. Добре, сега защо не се опиташ половин час да помълчиш, а? И това опитах в Барбадос, но получих 24 часа мрачно настроение. Слушай, Джени, тая вечер не ми е до приказки. Има много неща, които мога да кажа, обаче просто не ми се занимава. Нека! Хайде аз! Добре, Тао. Разкажи ми за Барбара. Тя беше страхотна. Знам това, тук сме виждали доста нейни снимки. Била е много красива. Разкажи ми за вашия меден месец. Били сте в Европа, нали? Да, бяхме в Париж, в Лондон, в Рим. Ако искаш романтично описание, беше приказно. Аз, Джордж, имам прилагателните. Какво ще кажеш за подробностите? Стига, че ли? Защо? Защо? Или може би трябва да направим списък? Кое може и кое е забранено да се говори? Господи, аз нямам сили повече. Не. Преди 5 минути беше много добре. Потя се като идиот. Извинявай, Джени, обаче тая вечер аз просто не съм настроен за такива неща. Джордж, защо е толкова болезнено? Какво усещаш? Какво очакваш от мен? Не от теб. Не от теб, аз от себе си очаквам. Очаквам същото отдаване, както преди 17 години. Сега обаче не мога да го направя. Аз още не мога.
Аз не бързам. Това, което ми даваш сега, ми стига. Знам, че останалото ще дойде. Как би могла да знаеш, а? Откъде би могла да знаеш? Ти ще представиш да бъдеш толкова идиотка със създателна? Писна ме. Ти какво искаш? Ярост, гняв. Искаш да правя всичко, което е правила Барба. Аз не съм Барба. И проклета да бъда, ако трябва да възстановявам нейния живот, за да съобразя моя живот с теб. Това е нашия живот, Джордж. И колкото по-скоро се опитаме да го разберем, толкова по-скоро ще потръгне брака ни. Да, да, ти не си Барбара. Това вече е абсолютно ясно. Джордж, ако искаш да ме нараниш, не е нужно да полагаш толкова много усилия. Съжалявам, обаче ми даш такива възможности, че не знам кога да спра. Не знаех, че това е недостатък. Е, сега вече знаеш. И ти ме мразиш за това? Аз мразя всичко в тебе. Защо, Джордж? Защото мразя да си прекарвам приятно време. Мразя всичко, което се опитваш да измъкнеш от праха, който съм имал, за да ти го дам отново. Мразя, когато съм стигнал до я някой да ме върне на А. Най-много обаче, мразя това, че не съм способен да ти кажа колко ми липсва това. Барбара, познаваш ли? Цял свят от хора, които аз не познавах. Те си говореше с Трино Млека, не? С онази пасачка на птиците в Централ Парк. С месари Бенис, който рисува портрети и миниатюри на котките от квартала. Въобще, тя през цялата година разговаряше с хора, на които аз казвах здрасти само на кога. Когато тя умря, аз заминах за Европа и това беше най-тъпото пътуване, което съм предприемал през живота си. Заминах уж, за да превъзбогна скръпта си, обаче нищо не се получи. Лондон беше пълен с призраци. Обикалях в улицата, търсех Барбара, продавачите да ме питаха. Ей, сър! Вие намерихте ли това, което търсихте? Келън Франклин се обади и каза, че четенето на новата ви пиеса е понеделник 10 часа. Фей звъня и каза, че спешно трябва да говори с теб. Това, мисля, че това е всичко. Извинявай, не слушах, не можах да откъсна очи от куфара ти. Опитах да обясня всичко в писмо. Оставил съм го на негото. Чудесно! Вече бях започнала да се тревожа, че не получавам никакви писма. Да. Къде заминаваш? Никога не го е чувството си за хумор, а? Къде заминаваш? В... Не съвсем. Точно сега не бих искала да видя рентгенова снимка на стомаха си. Заминавам за Лос-Анджелес. От Парман се интересуват от един мой сценарий.
Кога се разбра това? Преди 2 седмици. Защо не ми каза? Преди 2 седмици нямаше причина да вземи. Оставям на теб да изясниш. Колко време няма да те има? Не знам. Къде ще отседнеш? Не знам. Може би ще обикаляш аерогарата няколко дни. Да. Аз не ти казах, ти никога не губиш чувството си за хубаво. Не съвсем. Виж, не смятам, че ако известно време се сме разделени, ще ни навреди. Вероятно. Ако е необходимо да се свържиш с мен, Лео ще знае къде си. Аз ще знам къде е Лео. Да. Не мисля, че имам да добавя нещо. А ти? Знам, че не съм толкова умна като теб. Може би не мога да анализирам и теоретизирам като теб. Но има нещо, което знам. Знам как се чувствам. Знам, че мога да стоя тук и да гледам как ти се опитваш да разрушиш всичко, което някога съм искала в живота си и въпреки това да те обичам. За мен ти означаваш толкова много, че бих искала да прегърна цялата ти обида, безчувственост. Защото това е от което се нуждаеш, за да докажеш на себе си, че няма да си тръгна. Не мога да ти обещая, че ще умра, Джордж. Това е прекалено. Но ако искаш да ме проверяваш, продължавай и ме проверявай. Ако искаш да напуснеш, напусни. Но няма да съм аз тази, която ще си тръгна. Не знам дали ще мога да го понасям вечно, но тази вечер ще мога. Ще го приемам следващата седмица. Следващия месец ще ми е малко по-трудно. Виж, всичко това няма никакво значение, защото сега се чувствам по-добра, отколкото когато избягах от Кливланд и се върнах в Нью-Йорк. По-добра, отколкото когато Газ се връщаше в 2 часа през нощта, само за да си смени дрехите. По-добра, отколкото когато си мислех, че на света няма човек за мен. И по-добра от деня преди да се ожени. Когато си мислех, че не съм достатъчно добра за теб. Е, добре, аз съм. Чудесна съм. Лудо влюбена съм. И ако ти изоставаш такава жена като мен, то ти не заслужаваш доброто, което си получил, Джордж. Искаш ли ме? Бори се за мен. Защото аз дяволски се боря за теб. Пак ще ти кажа, че имам един недостатък. Един ужасен, поразяващ, огромен недостатък. Когато започна да говоря, не знам кога да спра. Аз свърши. Сега ми си иска. Искаме се да те прегърне и ти кажа. Край, Джейн, свършихме с лошата част, сега какво има за вечеря. Само, че нещо в мене засяга. Нещо в мозъка ми е направило засечка и това ме побърква. Остави ме да отида в Лос-Анджелес. Ще бъда в хотел Шато Марман. Джордж, мога ли да отида в моя апартамент, докато те няма, ако остана тук, няма да се чувствам добре? Разбира се. Джордж! Ако ти не се обадиш, може ли аз да се обадя? Знаеш ли, може би нашата връзка е една от най-красивите, които някога са били застрашавани.